ină vreme. Седем часа започва сутрешнието с седмичен бюлетин на Българското национално радио. В началото чуете накратко по-важните новини до този час на 22 юли, вторник. Черните кутии на сваления в източна Украина малайзийски самолет бяха предадени на експерти. Русия е готова да съдейства за разследването на самолетната катастрофа. Украина оплекат аseară spre un oraș controlat de armata ucraineană. Între timp, Consiliul de Securitate al ONU le cere separatiștilor accesul liber și securizat la locul tragediei. Klaus Iohannis l-a învins la vot pe Crin Antonescu și a devenit candidatul liberalilor pentru Cotroceni. Următorul lui competitor este Cătălin Predoiu, candidatul PDL. Și încă o lovitură dată bolnavilor de cancer, diabet și hepatită. Noua listă de medicamente compensate nu va intra în vigoare în octombrie, așa cum anunțaseră inițial autoritățile, ci mai târziu. Oficialii din sănătate nu au putut indica o dată precisă. Federația Rusă este un partener al teroriștilor din estul Ucrainei care au doborât avionul malaizian. Putin nu poate fugi de responsabilitate. Aceasta este concluzia la care... Ruski pătnicăski samolet, 298 duși na bordă, subști Reuters. Irina Колева, Tupolva. В резолюцията се настоява въоръжените групи да разрешат безопасен, пълен и неограничен достъп до мястото на катастрофата. В резолюцията, предложена от Австралия, се призовава също да бъде потърсена отговорност от виновните. Съветът за сигурност на ООН настоява да се проведе всестранно и независимо разследване на трагедията в съответствие с ръководните принципи на международната гражданска авиация. Президентът на Украина Петро Порошенко отхвърли твърдението на Русия, че украински изтребител е летял близо до катастрофиралия малайзийски пътнически самолет. Киев разполага със свидетелства, които дават отговор на въпроса кога, къде и как е станала катастрофата на малайзийския Боинг, съобщи пресслужбата на украинското президентство, цитирана от ИТАРТАС. Специалните служби на Украина са готови да предадат всички материали на международните експерти, които разследват обстоятелствата около самолетната катастрофа, се казва още в изявлението.